За една химикалка ли? Ти си раз човеко. За една химикалка не ти купат. Ми си купиш 2 химикалки, ама си ги пазиш, няма ги даш на никой. Аз имам обаче, че не ми се тъща. Така кажи, защото имаш. Ето колко... С устата ли пишеш, бе? Можеш и с устата да пишеш, бе? Устата не става. Не можеш ли, бе? Що? Що да не може с устата? По-рурай! Детето спяло. Бебето. По-рурай! Не псувай. Матем? Защото псуеш вера, нали си бащата? Чакайте, трябва по-матем. Така че не псувай. Защото вера ще се разсърди. Къде са, че го изнасяш, бе? Да ти изнася от тебе. Румен да го изнасва. Къде ли спираш? Малашите или тук бакърните или захарната? Я кажи. Бакърните там. У махалата. У махалата точно написал ще си. Кой се? Румен, по-на? Румен? Ей, няма ми телефона. Абе, имаш ти на Янита Джисема, бе. Джисема има буга, Джисема. Джисема. Това ще се ми моля. Дай го, бе. Дай го. Нали съм... Или да едно затворено, бе. Или немаш. Не го разсипам. Едното само за децата. Добре. Тук тиете на друго. Бокчо. Не пиши Бокчо. Ще пиша. Вземи напиши нещо на мене. Можеш и да пишеш вече. Да. Що не сложи баща ти един часовник на стената? Ето трябва да си сипат на моите деца сервата. На печи, на очи. И защо? Да знае колко е часа, а не да пита винаги. Ние как имаме на стената? Да знаеш в колко трябва да си легате, в колко трябва да ставате. Вика тик-так, тик-так. Вика куку, куку. Имаш такава куковица, ама се преба. Не, аз знам къде. Те изхвърлиха, това беше от времето на прадеда ми куковицата. И като забравиш и дърпа с инжира и така. Да, добре. Тя нали е такава, с едно корди с часовник и трябва да дръпнеш топуза или какво е там, инжира с топуза, за да върви, иначе как ще върви? Го набиваш. Айде. Пясъчен часовник виждал ли си, бе? Да. Него как го кордисваш? Него как го кордисваш? Обръщаш пясъка, примерно след 3 дена. Като забравиш и спираш. Малко, бе. Така оставяте боли, бе, брат. Боли ме от време на време. Боли ти като се срасне. Не, просто се изтръква и почва да ме боли. И я затварям, почивам. Това задачи ли решаваш? Да. Той е зеление. Къде си? Ела тук. Тук съм. Върху детето падне. Ела тук от средата. Така риха. Домашна. А тя е там е скуба. Вътници ще пуснете. Земята ще... Какво това е химикала ми? Не гледай. 20 метра надолу. Те развали гледай. Защо не купиш ново? За какво ме? Купи си 2 тетрадки и така. Да, бе. Ми да, 2 химикалки, голема.